Я мама. Пипетка на 1 месец. Я мама да те видим. Голечка. Кажи нещо, мамо. Само по пампера. Кажи мами нещо. Я покажи големите крака. Дългите краченца да покажем. Оха! Големи дълги крака. Ми ще завия. Завиваме. Кога почнеш да лапаш краката? Ето камерата е горе. Рае. Ето мама е тук. Да, мамо. Да? Ела са малко. Да, маменци. Ето тук. Кажи нещо, мамо. Рече. Пипетка тук. Насам. Рае. Рае. Да, мамо. Ще гледа на 3 часа. Да, маменци. Раздалечи малко. Така. Да, мамо, я погледни насам. Браво, мамо. Ама ти позираш, маменци, а? Позира ли бебито? Бъц. Я да направим и така главичката. Я да видим главичката да мръднем главичка. Не, само ученца. Да. Така, че иска да изрита завивката, бе. Рай! Да, мамо! Топличка. Да, мамо, не дай рита завивчицата. Дай, мама, да го цънка. Да, мамо. Пипетка гледа насам. Ритва завивка. Абей! Пендишманче. Бясо. Насам. Да, маме. Сега ще къпим. Какво е тати? Не се стресна. Това е добре. Аха. Да. Рая. Завия. Да я подстрижим. Искаш ли? Това отзад. Ей, блондинче. Блондинче, манинка. Ей. Почва се киселяе сега скоро. Да, мама. Чучевете праш. Вече стои по корем и се върти. Рая. Бубка. Ма не се отвива, Пипо. Не, мамо, че ще настинкаш. Пак ритка е, ма не се отвива. Рая, ехо. Какво е, мамо, тати? Снима ли? Ви гледах камерата сега. Ето е камерата, да. Точно така, ето е камерата. Ето я. Кажи здрасти сега. Дай, мамо, да помагаме. Дай здрасти. А така, мамо. Да, маменци. Да, маменци. Мама ти каза, че не те нахранила, ама аз не мисля, че е така. Що? Чиш колко е спокойно. Гандара показва друго. Гандара показва друго, мамо. Кажи му на тати. И как? Уж каза 4,30 ли каза ти? 4,60, пък сега беше 4,110 без нищо. 50 грама не са се появили така. Голешарче? Виж ги, завия. Ой, така хищно обича да се пъхнати ръцете, където да било. Гледай насам, пиленца. Пантишпанче? Ето камерата, тук е. Ето. Почна да се влезе, иначе е гладна вече. Гладна ли си? Има. Бидони там се пълнят. Сердика. Еди, мамо, баба готова да те къпи. Айде, стига толкова.